Автоматично залепване с двойна глава около запечатващата машина, скорост 34 бутилки в минута, подобряване на ефективността на производството. Структурата на намотката е проста, а лентата може бързо да се регулира и сменя. Електрическите и пневматичните компоненти на цялата машина са произведени от известни производители у нас и в чужбина, а качеството е надеждно и стабилно. Структурата е разумна и стабилна, удобна и бърза и лесна за поддръжка. Това е идеална машина за опаковане на различни форми на кутии, кутия, бутилка, контейнер, буркан, чанта и варел.